Сега ще направя един много готин фокус. Къде е бебето? Къде е бебето? Къде е бебето? Ето го бебето! Да, ме гави. Да, това беше. Фокуса. Или пък, По-яко е. чакай. Има грози. Знаете ли кой е най-якия фокус? Няма Има грози. Гави. Няма Гави. Няма Гави. Нима! Нима! Не. Хипер мега якия фокус. Екия. Ще падна. Екия. Да. Чакай, още някой да измислим. А? Какво? Не излъчвай. Има и погащи. Айде ти, Габриела! Айде, бе. Или пък има Габи. Няма Габи. Няма Габи. Чудовище! Бе, за тебе. Просто не съм... Да, айде покажи на тебе. Габи! Да, ами Поли, това са нашите фокуси. Чао!